Kuo tu pratėjai, patinsiai? Glavničkas, ja? Glavničkas? Da? Dobre. Ti si glavničko? Dženceli si ti? E? Svrš jedem to za tebe, ja? Патенце. Дженце? Я да видим твоето. Не де бягаш? Стой тука. Айде, чао. Айде, мъжлинцето. Правих си нова поколка. Пътарочки. Ела така, ела. Колко древно. Колко години. 1700 и нещо. Е било обитавано. Най-вече са се запазили тия тази история. Докато в България това се разрушава. Въпреки, че България е най-древната страна на Балкана, не знаете. България е на Балкана. Черешното топче е донесено от Панагюрското въстане, подарък на Англия. Ейде го, топчето. Да. Държаме телефончето и се добре. Сменя качеството. Но, don't worry, be happy. Окей. Огромна катедрална страна. The Bishop's House.